Корайма Торес. Освалдо Риос. И Хенри Сото. Серийния филм Касандра. По идея на Делия Фиайо. Участват още Раул Хикес, Карменсита Падрон, Нури Флорес, Есперанса Магас, Александър Милич, Карлос Ареаса, Елена Родригес, Иван Тамайо, Лоли Санчес, Фернандо Флорес, Вероника Кортес, Хуан Франкис, Ерика Медина, Рафаел Ромеро, Сесилия Вилереал, Роберто Мол, Мими Силс, Мануел Ескулано и други. Режисьор Грацио Д'Анджело, 42-и епизод. Но... ти ли си? Как е възможно? Да не съм сбъркал къщата. Или и момичето. Ти ли си тази, която плачеше в коридора и на която дадох кърпа, за да си избърши носа? Или си известна актриса, която е тук, инкогнито? Виж, тази нова външност ме обърква. Наистина, коя си ти? Извинете, вие. Мисля, че от сега нататък трябва да ви говоря на вие. Защо? Не знам. Когато те срещнах, когато ви срещнах, ми се сторихте толкова спонтанна, сърдечна, като момиченце, и реших, че не е нужно да спазвам протокола. Извинете, прото какво? Не се държах както подобава и ви моля да ме извините. Не, не се извинявайте. Напротив, вие бяхте толкова мил и добър с мен. Успокоихте ме, когато бях тъжна, и изтрихте сълзите ми. Колкото до обръщението, не се безпокойте. Ние циганите говорим на всички на ти и това не е липса на уважение. Разбира се, стори ми се нормално, когато бяхте циганка. Аз съм циганка, дори да не приличам. Аз бих казал обратното. Макар да приличате, никога не сте били. Не разбирам. Човек, който изведнъж се преобразява по такъв начин, не може да скрие истинската си същност. Не. Вижте, като ви гледам сега, си мисля, че съм ви срещал. Помня, че носехте много хубав костюм, който ви отиваше много. Не. Казвате го, защото не сте ме виждали да танцувам в цирка. Не сте виждали как служих за мишена на ножовете на Рандо. Невероятно е. Кое? Всичко. Най-вече вие, т.е. ти. Боже. Не, наистина трябва да свикна да ви говоря на вие. Не, господине.
Не се срамувайте и ми говорете на ти. Струва ми се доста трудно, защото вече не сте онази плаха и разплакана госпожица. А коя съм? Годеницата на Игнасио Контрерас. Да, и трябва да се променя. Не само външно, а и в душата си. Може би. Да. Трябва да се науча да вървя, да се отнасям с хората сериозно, да се смея тихо, да се държа като онези надменни и суетни госпожици. Нали? А вие искате ли го? Да. Щом съпругата на Игнасио Контрерас трябва да се държи така, ще го правя. Много ли го обичате? Да. Той е единственият мъж, когато съм обичала. Щастливец. Може ли да ви призная нещо? Какво? Иска ми се да бях ви срещнал пръв и аз да бъда щастливецът. Не вярвам на онзи мъж Симон. Не искам да бъде в дома му. Не ставай глупав, Томас. Не го харесваш, защото отведе Касандра. Не, не. Освен това, имам причини да се съмнявам в него. Какви причини? Случки, детайли. В един момент реших, че желая нейната смърт. Да не си луд. Защо да желая смъртта й? Не знам. Виж, той се държи добре с Касандра. Направи всичко възможно да измъкне от тук, да изтръгне от обятията на Ранду. Защо? Защото иска да стане негова съпруга. Имам някакво предчувствие. Не знам. Убеден съм, че този мъж ще й причини страдания и ще я направи нещастна. Защото зад прехвалената му любов се крие нещо странно. Чуй ме, този младеж е от добро семейство. Известно и богато. Но иска да се свърже с едно обикновено момиче като Касандра. Защо? Защото я обича много. Въпреки това, извинете. Довиждане. Какво гледаш? Харесва ли ти костюма ми? Приличам на госпожица, нали? Приличам на момичето, което живее тук. Вие никога няма да приличате на нея. Да, така е. Трябва да науча много неща. Искам ти и всички да ми помогнете. Не ме докосвайте. Защо се държиш така? Виждам толкова омраза в очите ти. Какво съм ти направила? Защо не ме харесваш? Касандра? Касандра, каква приятна изненада. Боже! Ела насам, дай да те погледна. Прекрасна си, скъпа. Прекрасна си. Нали, мамо? Да, да, наистина. Явно Хема се е постарала и не е пестила парите. Отдалеч си личи, че дрехите са скъпи. Да, но и стоят невероятно, нали? Сякаш са шити за нея. Да, да, така е. Харесва ли ти, принце мой? Харесва ли ти новата Касандра? Да, много. Прекрасна си. Благодаря, господарке. Благодаря, че ни даде съгласието си. Не бива да ме наричаш господарки, нито на него да казваш принце мой, господарю мой и подобни неща. Не е ли хубаво? Това са цигански изрази, които трябва да забравиш, ако искаш да бъдеш на висота като съпруга на сина ми. Добре. Ще го направя. Ще направя всичко, за да бъда достойна за него. Обещавам. Обещавам, че ще го направя. И ще спечеля обичта ти. Не е хубаво също така да говориш на ти на по-възрастните, включително и на мен.
Простете, как трябва да ви наричам? Наричай ме Ерминия. И ми говори на вие. Добре, ще го правя. Ще го правя, господарки. Простете. Извинете. Всичко това ме обърква, но обещавам. Обещавам, че ще се справя. Обещавам. Кълна се, ще се променя. Надявам се. Ела с мен, Русаура. Да, госпожо. Ще я спечеля. Ще спечеля, обещай, принце мой. Не се безпокой, скъпа, не дей. Знам, че мама има труден характер, че е строга, но тя те прие и това е важното. И за да видиш, че ти казвам истината, знаеш ли къде бяхме? Къде? Ходихме да купим булчинската ти рокля. Наистина? Да. Игнасио, обичам те. И аз. Не желая да променям завещанието си. Ще остане такова, каквото е. Но вие изглеждахте много заинтересован. Искахте да направите важни промени. Да, така е. И тъй като завещанието е у мен, реших да го донеса, за да прегледате всяка точка и всяка клауза. Благодаря ви много, но можете да го вземете. Ще остане така. Извинете, господин Рочен, не желая да бъда недискретен, но вие знаете, че между един клиент и неговия адвокат не бива да има тайни. Мисля, че имахте намерение да облагодетелствате някого, а сега се колебаете. Може би се боите да направите промяната. Ще бъде добре да го споделите с мен, за да мога да ви посъветвам. Да, прав сте. Смятах да подпомогна финансово един човек. От семейството ви? Момичето, с което се запознахте на вечерята, циганката. Разбира се, годеницата на Игнасио. Именно. Взех я под моя закрила, доведох я да живее в дома ми, заедно с жената, която я отгледала, и исках да й оставя част от богатството ми. Изненадан сте, нали? Правя го в памет на дъщеря си, която почина млада и която има невероятна прилика с тази девойка. Разбирам. Въпросът е сантиментален. Трогна ме. Стана ми мъчно за нея, като я видях толкова беззащитна да търпи лишения в цирка. Да излага живота си на опасност. Веднъж е била ранена и следващия инцидент може да бъде фатален, тъй като Игнасио, когато посочих за свой наследник, не носи моята кръв. Реших да променя завещанието си или да напиша ново в полза на тази девойка. Щом желанието ви е било такова, защо сега отказвате да го направите? Защото съпругата ми каза и с пълно право, че мярката е излишна, щом Игнасио и Касандра ще се женят. Можете да ги направите пълноправни наследници? Не. Боя се, че той ще реши, че му нямам доверие и това може да провали отношенията им. Не искам да причинявам неприятности. Те изглеждат щастливи. Тя го обича. Така че... Да, но... А и щом станат съпрузи, всичко ще бъде общо. А ако се разведат? Това няма да се случи. Ще сключат църковен брак. А нашето семейство спазва строго религиозните принципи. Това, което Бог е свързал, никой да не разделя. Добре. Вие решавате. За сега ще оставим всичко така. След като сключат брак, ще преценя нещата и ще видим. Той иска да стане съвсем скоро, в петък. Възможно ли? Правя всичко възможно да уредя нещата. Дано да успея. Не разбирам защо бърза толкова. Момичето все още не е успяло да свикне с новия си живот. Защо да се бърза?
Няма да има никакви проблеми да свикне. Промяната ѝ е поразителна. Каква промяна? Нима не сте я видели. Аз я срещнах, когато дойдох. Беше облечена много елегантно. Едва я познах. Така ли? Да. Никой не би могъл да каже, че циганка, която е прекарала живота си в цирка. Наистина, господин Роче, това момиче, въпреки бедността и произхода си, притежава класа. Утре ще отидеш да премериш булчинската си рокля, а после ще отидем заедно да купим всичко останало за че и за ти. Всичко. Ще направим ли тържество, Игнасио? Разбира се, скъпа, разбира се. Но ще бъде скромно, интимно, защото не ни остана време да изпратим покани. Знаеш ли какво ще направя? Ще пусна обява във вестника, за да могат най-близките ни хора да присъстват на сватбата. Аз мога да поканя приятелите си, нали? Приятелите си? Ами... Твоите приятели. Нужно ли е, скъпа? Не мислиш ли, че можем да се лишим от присъствието им? Защо? Защото, не знам, смятам, че няма да се чувства добре с останалите гости. Игнасио, те са мои приятели. Знам, че са твои приятели, знам го, но този град е малък. Всички са ги виждали, знаят, че работят в цирка. Мен също са ме виждали в цирка, Игнасио. Това не те ли интересува? С теб е различно, скъпа. Аз те обичам, наистина. Външният вид е много важен. Познавате Игнасио? Да. Не знам как се е влюбил в нея. Аз също, но... Всичко сочи, че я обича, макар че е бедно момиче. Любовта променя хората. Не вярвате ли? Когато любовта е истинска. Но дали неговата е такава? Знаеш ли къде ще прекараме медения си месец? Къде? Ще отидем на морето в една много хубава къща, която аз имам. Аз обожавам морето. Така ли? Макар, че се боя малко от него. Защо? Не можеш ли да плуваш? Мога да плувам, но в реката никога не съм влизала в морето. Още по-добре. Значи ще плуваме заедно и ще се разхождаме с лодка. Ще бъде приятно. Островът е много красив, близо е до брега и е невероятен. Ще прекараме чудесно. Ще се забавляваме много. За мен е важно само, че ще бъда с теб, господарю мой. Не. Майка ти ми каза, че трябва да свикна да не използвам тези цигански изрази. Не обръщай внимание на мама, не я слушай. Нали ще стана твой господар, нали? Не я слушай. Я да видя. Къде е госпожицата, която е била много красива? Ето я, виж я. Как ти се струва? Прекрасна е. Промяната е невероятна, нали? Невероятна. Ти беше красива дъщеря, но сега си наистина очарователна. Адвокат Алонсо ми го каза. Да, той пръв ме видя и беше впечатлен. Беше много мил с мен. Да, да. Кога си говорила с Манрике? Днес преоблякох се, излязох и той ме видя пръв. Извинете ме. Да. Ще видя кой е. Мисля, че Манрике се държи прекалено любезно с теб. Той трябва да мисли за работата си, да уреди документите, за да можем ти и аз да се оженим час по-скоро. Ревнуваш ли? Не, не ревнувам. Касандра, за тебе. За мен? Кой може да ме търси? Ало? Обаждам ти се, за да ти дам един съвет. Знай, че от него зависи живота ти. Кой се обажда? Ти не ме познаваш. Разбрах, че ще се омъжиш за Игнасио Контрерас. И искам да ти кажа нещо за него, което не знаеш. Кой се обажда? Кой е? Ало? Не смей да се омъжваш за него, защото ще съжаляваш.
Но... Ако видя, че иска да ме замени с друга, ще направя всичко. Разбираш ли? Всичко. Остави го, или няма да стигне жива до църквата. Или през първата брачна нощ ще опяваш мъртвец. Добре, тук са папките с неприключените дела. Тук ще слагаме приключените. До компютъра с правочниците. Вижте, най-важното за мен е да създадете директория, да прехвърлите данните от дискетите с актуализираните адреси. Да, господине. Защото това е кошмар. Вижте, има стотици документи. Много от тях са ненужни, защото хората са променили адресите си. Имат и други телефонни номера. Освен тези документи, има ли информация, която трябва да подредя? Лични бележки? Имам бележки във всеки джоб. Имам по една. В чекмеджетата има също и още адреси. Този хаос е типичен за мъжете. Не се безпокойте. Скоро всичко ще бъде наред. Абсолютно всичко. Вижте, щом се организираме, благодаря. Тогава ще започне истинската ви работа. Аз трябва да отида в съда. Оставям ви да работите. Да, господине. Моля ви, записвайте всички телефонни обаждания. Да, не се безпокойте. Куфърчето ми. Отивам в съда. Това е за вас. Още бележки. Ще взема документите за брака на Игнасио. Мислите ли, че са готови? Дано. Направих всичко възможно да успея. Ще видим. Добре. Довиждане. Довиждане, господине. Довиждане. Защо бърза? Защо бърза толкова? Дали е от любов? Поведението на Игнасио е необяснимо. Каза ли ти името си? Не. Не ти е казала името си. Какво точно ти каза? Каза да не се омъжвам за теб, че ако се случи ти и аз, няма да останем живи. Господи, каква глупост! Това ли те изплаши? Не, скъпа, не се страхувай. Не бива да обръщаш никакво внимание на това. Има причини да бъде изплашена. Защо тази жена звъни тук и казва всичко това? Не знам, татко. За да ни тормози, да ни тормози. Вероятно, вече се е разчула за годежа ми с Касандра и някоя от жените, с които излизах, може би от ревност или от завист, е решила да се обади, за да помрачи нашето щастие. Това е. Това е непочтено. Много долно. Да, разбира се. Долно е, татко. Съгласен съм с теб. Виж, скъпа, никоя от тези жени няма права върху мен. Никоя, абсолютно никоя. Ако е хранела някакви надежди и се е разочаровала, защото избрах теб, а не нея, аз нямам никаква вина. Така че, забрави, принцесо, забрави. Не обръщай внимание, спокойно. Страх ме е, Игнасио. Говореше толкова зловещо. Било е театър, скъпа, театър. Тя е искала точно това, да те разстрои. Не й обръщай внимание, освен това не е посмяла да каже дори името си. Така е, дъще, не бива да обръщаш внимание на анонимни обаждания. Не трябва. Аз ще се обадя, да, аз ще вдигна. Ало? Да, аз съм. А, здравей, как си? Да, добре. Наистина ли? Чудесно, благодаря. Много хубаво. Благодаря. Чао. Така, имам добри новини. Ела, скъпа. Манрике се обади и каза, че всичко свързано с брака ни е готово. Можем да се оженим. Кабинетът на адвокат Алонсо? Не, господине, няма го. Да му предам ли нещо?
Да, аз съм секретарката му, госпожица Саласар. Да. Да, добре. Да, записвам, ще му предам. Да, да, ще му предам. Добре, добре. До чуване. Извинете, господин Алонсо го няма. Вие сте секретарката му, госпожица Саласар. Да, да, желаете ли да му предам нещо? Да, моля. Един момент. Кажете. Пишете. Ако не се прибереш за обяд, майка ти ще ти дърпа ушите. Ушите. Аз съм брат му. Радвам се да се запознаем. А също удоволствието е мое. Благодаря. Роберто Алонсо. Още един доктор Алонсо. Да? Разбрах, че сте лекар. Да, да. И съм на ваше разположение. Благодаря. Макар, че се надявам да нямате нужда от моите услуги. Седнете, моля, изглеждате заета. Да, подреждам архивите. Надявам се да свърша днес, а утре да продължа с делата. Брат ми има голям късмет, че си е намерил такава способна секретарка. Искам да ви кажа, че не разбирам много от това, но се надявам да бъда полезна. Къде работехте преди? Не съм работила. След смъртта на родителите си останах сама и дойдох да живея в дома на Зеци. Помагах му да води счетоводството си. Да. Не сте ли омъжена? Не, не. Вече съм стара мома. Как е възможно една толкова привлекателна и способна жена да остане сама? Не знам. Едва ли е от липсата на възможности? Сетих се. Много сте взискателна. Може би. Или не съм срещнала подходящия мъж. Ще го срещнете скоро. Доктор Алонсо, моля ви, вече е доста късно. Никога не е късно за любовта. Не е възможно, Чичо. Така е, Чеберита. Мислехме, че ще се наложи да почакаме малко повече, но всичко се уреди и Игнасио го реши. Но това е безумие. Какво му е дала тази циганка? Сигурно му е направила магия. Не говори глупости, Чебела. Чичо, не разбирам. Ще започна да мисля, че тези хора наистина имат свръхестествени способности. Не говори глупости. Не. Тези неща не съществуват. На теб и на Леле Ерминия също са ви промили мозъци. Чебела! Купихте и дрехи, похарчихте цяло състояние за нея. Тя нямаше нищо, дъще. Да, но сега има повече неща от мен и по-хубави. Дадохте и стаята на Андрина. Аз винаги съм я искала. Да, това... Много съм ти сърдита, Чичо. Мислих, че ме обичаш. Но виждам, че ме пренебрегваш и предпочиташ нея. Стига. Не ревнувай. Дръж се добре с Касандра. Стани нейна приятелка. Ще се радвам да се обикнете. Аз не съм несправедлив. Това момиче заслужава всичко, което й дадохме. Един ден ще разбереш защо го казвам. Достатъчно, Хема. Оставете това. Тръгваме си. Приключвам, господине. Няма да работим повече, защото днес е рождения ден на майка ми. Да, да. Моля ви, поздравете я от мое име, макар че не се познаваме. Вижте, получихте това обаждане. Ще прибера нещата. Да. Документите са готови. Казах на Игнасио. Значи ще се оженят в събота? Или по-рано. Той каза, че щом получи документите, ще се венчае. Да. Ще разбера, щом се прибере вкъщи. Добре. Довиждане. Довиждане. Беше ми приятно. И на мен. Поздравявам ви. Всичко е чудесно. Всичко изглежда по друг начин. Извинете, забравих си очилата. Радвам се, че сте доволен. До утре, господин адвокат. До утре. Извинете. Е,
Проблем ли има? Изглеждаш притеснен. Сватбата, тази сватба. Какво общо имаш с нея? Тя е толкова невинна, толкова мила. Яд ме е. Яд ме е, че ще се омъжи за човек като Игнасио. Реших, че сте ни забравили. Не сте идвали отдавна. Бях много заета, Офелия. Нямах нито една свободна минута. Кажи ми, как е Лилия Роса? Тя имаше грип. Беше отпаднала, но мисля, че утре ще стане от леглото. Ти също не си идвала у нас. Забравихте ли, че госпожа Арминия ме изгони? Офелия, ела да вземеш дрехите, както винаги. Тя няма да смее да ти се скара. Да. Истината е, че парите ми липсват. Като си помисля, господин Алфонсо винаги е бил много мил с мен. Плащаше ми добре. Така че ще дойда. Но хайде да забравим за това. Кажете ми, какво става там? Офелия, случиха се толкова неща. Най-напред искам да ти кажа, че започнах работа. Сериозно? Къде? Кажете. Кантората на един млад адвокат, който дойде да работи тук. Чудесно! Да, наистина съм много доволна и много щастлива, защото макар че имах всичко, предпочитам сама да изкарвам парите си. Разбира се. Поздравявам ви, много се радвам. Офелия, мисля, че ще се чувствам много добре. Освен това, изглежда, че ще имам обожател. Любим! Кой е той? Не бързай толкова. Той е брат на адвоката. Мъж на години, но много интересен, изискан. И също така е лекар. И се заинтересува от вас? Ами, запознахме се днес. Беше много любезен. Направи ми комплимент. Не знам, Офелия. Нямате представа колко ще се радвам. Ще бъда щастлива да ви видя омъжена, да ви обичат, да ви уважават. Вие го заслужавате. Да, Офелия, но не искам да храня големи надежди на моята възраст. Не е това. Проблемът е, че добрите мъже са малко. Да? Но... Не ме слушайте. Аз съм огорчена. Наранена. Нормално е след това, което се случи с съпруга ми. Да. Невероятно е. Да замине, да те остави с детето и никога повече да не чуеш за него. Да, но... Какво да се прави? Хайде, разказвайте. Какво стана с циганката? Хайде, разказвайте. Да, има доста нови неща. Така ли? Да. Виж, първо ще ти кажа, че щом я видиш, няма да я познаеш. Защо? Защото й купих дрехи, обувки, всичко. Чудесно. Да, Алфонсо ми каза да похарча толкова, колкото трябва, за да я облека от главата до петите. И искам да знаеш, че се промени напълно. Прилича на изискана госпожица. Толкова искам да я видя. Сигурно прилича на Андрина. А последната новина е, че ще се омъжи за Игнасио. Какво? Значи той успя. Да. Въпреки че Алфонсо беше против, не успя да постигне нищо. Тя го обича много и Алфонсо не можеше да я разочарова. От друга страна, Игнасио беше упорит, притисна го много и... Но сватбата ще се забави, нали? Не, няма. Документите са готови. Ако не се случи нещо непредвидено, ще се оженят утре. Не мога да повярвам. Знаеш ли как реагирах, когато ми казаха? Размях се! Кой ти каза? Лихия Полини. Чула и клюката и е започнала да разпитва.
Разказали си и как девойката била ранена, как се завело вас. Аз не можах да повярвам. Трябваше да ми го повтори 100 пъти. Вярно ли, Игнасио? Да, вярно е. Ако не го беше казал ти, нямаше да повярвам. Кажи ми, как го прие Лихия? Лихия? Възмутена е. Каза, че унижение, за което ще си платиш скъпо. Нищо подобно, нищо подобно. Да бъде спокойна. Спокойна, Лихия? Знаеш колко е горделива. Беше казала на всички, че ще поискаш ръката й. Каза, че би ти простила да я зарежеш заради друга, но заради тази жена... Не знам, Игнасио. Мисля, че ще ти причини проблеми на сватбата. Нима. Не съм я поканил. Моля те. Ти не си поканил никого. Стана толкова внезапно. Мисля, че няма да има много хора. Кажи ми, Игнасио, защо реши да се ожениш за циганката? Точно ти, след като говореше толкова презрително за нея. Ектор, това си е моя работа. Моя. Не обичам да се месят в личния ми живот. Ясно? Добре. Добър ден. Искам да видя Касандра. Ще й кажете ли, че Томас е тук? Няма я. Ще се забави ли? Не знам. Ще я почакам. Може ли да влеза? Да. Седнете. Ще се наложи да чакате дълго, защото госпожицата пробва булчинската си рокля. Загубихме я. Ще ни липсва много. Особено на един човек. Той е полудял. Боя се да не направи нещо. Това не е за Касандра. Тя е толкова скромна, толкова плаха. Няма да се вмести в тази обстановка. Ще се чувства неудобно в една толкова луксозна къща. Трябва да я накарам да го проумее. Трябва да я убедя. Тя няма място в този свят. Тя... Томас! Как си? Радвам се да те видя. Аз съм... Добре. Добре съм. Радвам се. Как са всички в цирка? Баба дойде да ви посети и аз я помолих да ви поздрави. Да, да. Поздрави ни, да. Седни, Томас, седни. Защо ме гледаш така? А, да, да, промяната. Как ти се струва? Изглеждаш много красива. Много. Купиха ми много хубави неща. Иска ми се да ти ги покажа. Дрехите са прекрасни. Когато се обличам, не знам кое да избера. Всички ми харесват. Затова затварям очи и вземам първата, която намеря. Всички ми харесват. Не само ми купиха дрехи, а и ме учат как да ги нося. Учат ме как да вървя, как да говоря, как да се държа. Кои неща трябва да казвам и кои не бива. Как ти се струва? Харесва ли ти? Ако ме беше видял на улицата, щеше ли да ме познаеш? Приличам на госпожица, нали? Не, нямаше да те познае. Правя всичко това за Игнасио. Не искам да се срамува от мен, Томас. Искам, когато вървим по улицата, да се гордее с мен. Виж, ще ти кажа. Ще се омъжа за Игнасио. Утре ще стана негова съпруга. Какво има, Томас? Не се ли радваш на щастието ми?
Да, разбира се. Много, Касандра. Радвам се много. Аз и... всички искаме най-доброто за теб. Благодаря. Къде ще бъде сватбата? В църквата. А тържеството ще бъде тук. Томас, аз исках да ви поканя. Казах на Игнасио, но той отвърна, че може би хората, които ще дойдат... Не, не, не се безпокой. Така или иначе нямаше да можем да дойдем, защото репетираме нови номера и това ни отнема много време. Но ти знаеш как е. Трябва да тръгвам, защото имам работа. Минах само да видя как си и да те поздравя от името на всички. Благодаря. Ти също ги поздрави от мен. Довиждане и бъди много щастлива. Довиждане, Томас. Подяволите, ще ме убиеш ли? Първо аз ще те убия. Спокойно. Проклето животно, спокойно. Ще ме убиеш. Няма да ти го позволя. Спокойно. Ранду. Спокойно. Не дей. Остави ме. Пусни го. Пусни го. Остави ме. Какво е това? Покани, които Чичо Алфонсо иска да изпрати по Матиас на най-близките си приятели. Покани за проклетата сватба. Помоли, когато пристигнат, да ги занесе веднага. А това е телеграма, която трябва да изпратим на Луис Давид, за да присъства. Държат се с нея като с царица Симон. Тя е щастлива. Утре ще се омъжи. Утре? Ще се омъжи утре. Затова си толкова тъжен, нали? Боли ме, защото ще я изгубя завинаги. Но не е само това, Симон. Знаеш ли, Касандра изглежда като непозната. Какво говориш, Томас? Да. Вече не е Касандра, а друго момиче, с което едва се осмелих да говоря. Какво правиш, Ерминия? Гледахте 42-и епизод от серийния филм «Касандра». Ролите озвучиха артистите Ася Братанова, Даниела Йорданова, Лиза Шопова, Симеон Владов, Емил Емилов, Стефан Сръчеджиев Сера, преводач Силвия Илиева, тон режисьор Светомир Цветков, режисьор на дублажа Димитър Кръстев. De mis venas fluye como